Каквото мислиш, че заслужаваш, това и ще привлечеш. Моите поздравления, открихте нещо, на което ако делите по-малко от 10 минути, може би ще промените живота ви изцяло. Но ако си от тези тиктокърски мозъци, които не искат да инвестират една цигара време в нещо, което е способно да промени взаимоотношенията ти с хората, как да привличаш възможности и как да постигнеш начин на мислене, който да те изстреля пред останалите, продължавай си да скролваш. Ако ли не, остани до края на видеото и харесай, защото на теб това не ти струва нищо, а за мен означава много. А сега, нека да започваме. Сега искам да си представиш един супер обикновен мъж, да го наречем Виктор, най-обикновен човек, който ходи от 9 до 5 на работа. През останалото време пие си биричка с приятели или се мотивира веднъж максимум 2 пъти на седмица да отиде на фитнес. Яде каквото му попадне, в повечето случаи е недоспал, от 6 месеца не е излизал с жена и няма никакъв афинитет към непознатото. След като си го визуализира, искам да си представиш, че той влиза в стая пълна с хора. Да речем, че отива на работа или влиза в лекция в университет. В първия случай Виктор има следните вярвания за себе си. Аз съм нисък, отдавна съм изтървал положението с това как изглеждам, другите в момента ми се подиграват, неловко ми е, искам да си тръгна, недостатъчен съм, не искам да говоря с тях, излагам се, не заслужавам тяхното внимание и одобрение и така нататък и така нататък. Списъка може да продължи много. Сега си представи същия Виктор, който притежава същите външни характеристики и начин на живот, но с следните убеждения за себе си. Хей, днеска ми е ден бе човек, чувствам се супер, искаше ми се Лора да е на един чин през мен разстояние, да мога да я заговоря. Мисля, че вече изглеждам по-добре от тренировките, които правя и съм сигурен, че другите виждат това. Благодарен съм, че имам възможността да съм тук и да давам това, което имам на останалите. Със сигурност ще ме харесат, просто съм убеден в това. В двата случая говорим за един и същ човек с еднакви характеристики. Външен вид, финансово положение, статус и така нататък. Единствената разлика е неговото възприятие за него самия и какво той смята, че заслужава и каква енергия носи. Именно за това споря с много мои познати и близки, че парите, външния вид и статуса определено имат значение, но вътрешният ти свят е много по-важен и не ти струва нищо. И всеки един човек може да го промени към по-добра версия. Кой от двамата мислите, че ще има по-голям успех, когато се представя на останалите, когато се изисква работа в екип или просто трябва да се свърши дадена задача? Кой ще поддържа по-добър език на тялото и кой ще носи усещането за сигурност в себе си? Мисля си, че си отговорихте на въпроса. Искам само да вметна нещо. Всяко едно нещо, макар и на психическа основа, да успеете да пречупите себе си и да започнете да си вярвате повече и да имате различни убеждения и вярвания за себе си, всяко едно нещо се развива, когато вие го правите. Когато вие действате, когато сте, дето се вика, на жарта, на огъня сте, вътре в нещата сте. Колкото и да си ги въобразявате, колкото и да си ги мислите, докато не се пречупите, докато не загубите сензабилност от това, което се случва, няма да може да се промените. Всеки от вас със сигурност има познат, който не е нищо особено, но е харесан от всички и му се получава с каквото се захване. Едва ли неговите вярвания за себе си са "аз съм загубеняк". Така и с много хора, които им е дадено супер много, но пропиляват всичко поради грешни вярвания за себе си и комплекси. Този начин на живот трябва да бъде новата ви реалност и само така ще привличате нови възможности и позитивни преживявания. Този начин на мислене може да бъде прилаган абсолютно навсякъде и по всяко време. Нашият мозък постоянно се променя въз основа на нашите мисли, емоции и преживявания. Когато вярваме, че заслужаваме успех, любов или изобилие, изграждаме невронни връзки, които подкрепят тези вярвания. Това води до формиране на модели на поведение и решения, които ни приближават към тези резултати. Ретикуларната активираща система е филтър в мозъка,
който насочва вниманието ни към информация, която съответства на нашите убеждения. Ако вярваме, че заслужаваме успех, ще забелязваме повече възможности и ще предприемем действия, които да ни водят към него. Нека да поговорим за квантовото поле. Ще ти го обясня по най-простия възможен начин. Квантовото поле е склад с безкрайни възможности, а твоите мисли и емоции са ключът, с който избираш коя от тях да стане реалност. Квантовото поле е като невидима мрежа от енергия, която свързва всичко във Вселената. Представи си, че всичко, хора, предмети, мисли, емоции е направено от вибрираща енергия. Според квантовата физика, реалността не е фиксирана, а съществува като безкрайни възможности. Това означава, че в квантовото поле има безброй варианти за твоя живот, различни пътища, събития и възможности. Когато мислиш и чувстваш нещо силно, ти изпращаш енергийни вълни в това поле, те започват да привличат съответните събития в реалността. Например, ако се настроиш на честота на успех, чувстваш се уверен, благодарен и щастлив, ще започнеш да привличаш възможности за успех. Всичко във Вселената е енергия, включително нашите мисли и емоции. Когато изпитваме определена емоция, например благодарност, любов и увереност, ние излъчваме специфична енергийна честота. Тази честота резонира с определени реалности в квантовото поле и ги привлича към нас. Връзката между емоция и привличане. Не е достатъчно просто да мислиш позитивно. Трябва да се почувстваш, че вече имаш това, което искаш. Според Джо Диспенза, ако влезнеш в състояние на дълбока благодарност и увереност, че вече имаш дадено нещо, мозъкът и тялото ти започват да го преживяват като реалност. Това изпраща силен енергиен сигнал в квантовото поле и започва да привлича събития, хора и обстоятелства, които съответстват на тази енергия. Всичко това трябва да ти изясни защо всичко, което те заобикаля и се случва в живота ти, идва от тук горе. И ти си господаря на своята реалност, но трябва да знаеш как да я захраниш. Ако искаш още подобни видеа и искаш как да научиш да привличаш нови възможности, искам от теб да се абонираш, да харесаш клипа и ще си в много по-висока енергия. Ако изпратиш на твой близък, на който мислиш, че би му било полезно, това видео просто няма да мога да се седи около него. До скоро, хора, надявам се видеото да ви е било полезно.